Превръщането на устните в джуки чрез силиконов пълнеж безспорно е хит сред жените. Кои жени обаче? Напопаните човки са част от култура, която не е за харесване. Защо младите момичета издуват джуки като маймунски гъс? Фетиш за мъжете, самовъзприемане, ниско самочувствие. Вижте отговорите на днешните ни участници в нашото улично реалити. С уста. Моята уста е уста. По-голяма уста. Само уста имам право си устата. Уста. Устата на хубава голяма уста. Една уста. Една уста. Та уста. Устата. Право си една уста и се прибира. Много е хубава, много хубава. Да ти е жива и здрава. Защото мъжете ги харесват. По-секси? Да, Това за мъжете е хубаво. да, И да си слагат силикон. да. Силикон. Силикон. Не, Е така. естественото си е друго. Не ти харесва. Не искаш твоята жена да се слага. Хубави са силиконовите джуки. Супер. Защо? Мен ми харесват. Аз като гледам и певиците с силиконови уста са много красиви. Ти би ли си я направил? Бих, ама да не са много голями. А мъжът ти ще го хареса ли? Па ще харесват, ама по-хубаво ще... Харесваш ли жени с силиконови устни? Не, само са естествени и натурални. Я е така. Не. Дъкфейс Ама ти харесва така. така ми харесва. Защото по-хубаво го държа. Не, лично не ми харесва. А според теб защо жените си слагат? Може би и сами да се харесат, не знам. Да се харесват на себе си. Да. Защо трябва да си преправяш визията? На мъжете им харесва сигурно. Не им харесва и на мъжете, аз съм сигурна. Не знам, Модерно. може би комплекси избиват, знам. Избиват комплекси с силикон в устните. И не само в устните. Ще еволюираме в патици така. Не точно в патици, но всяка една такава интервенция, която човек си променя външния вид, трябва много да внимава, защото Да не може прекали. обратен ефект се получава много често, 90%. Харесва ли ви? Напоследък е много модерно в България. Не съм привърженик на тези неща. Не ви харесва. Не. Естественото си е по-хубаво. Естествено, че естествено, разбира се. Откачена история. Не ти харесва. Няма шанс да ми харесва. Ама на мъжете им харесва сигурно. Те не са добре с главите мъжете, ти не знаеш. Да, централно не са добре. Не ми харесват. А защо според тебе жените го правят? Защо си слагат силикон? За да са по-вървежни, не знам. Да са по-вървежни. Така ли? Да. Коя сфера? Ще си го запази за мен. Та силиконовите уста при жените. Дето си слагат силикон и изглеждат ето така. Не, силикони не имаме при нас. Изкуствени зъби. Харесват ли ти? Не. Верно ли? Да. Не ти харесва, примерно, жена ти да си сложи силикон в устата? Не. И да изглежда ето така? Не. И я да направим да. При жените. Глупости, това е... Аз съм против тия работи. Не ти харесва? Е така да ти... Едни големи. Това Като маймунски. Да не казвам какво. Отвратителни са. Не ти ли харесва? Не. Една жена да си сложи, твоята жена да си сложи силикон. Не. Защо? Не ги одобрявам, не ми харесва. А според тебе защо жените си слагат? Ами за да привличат мъжете. Мъжете могат да харесват, ама сега айде в гърдите пак горе-долу. Ама И в гърдите това... не харесват. И в Защо гърдите... силикона го... Отричаш го, крехко Устата става. в такава това не... Тотално Това е при мене. Грозна работа. грозна работа, като кокошика с извинение. Не ви харесва? Не бих си сложил. А гаджета ти? Не. И то не би си сложил. Само цици. Силиконови цици, да, силиконови джуки, не. Не. Грозни са. Грозно е. Не ни харесва. Много ви благодаря все пак. Моля все пак. Какво светло бъдеще ни чака? Баби с пирсинг, силикон и татуировки, които не могат да пържат мекички.